така, здравейте, отново сте цъкнали на мой клип и затова ще сте цъкнали днес на мой клип, ще гледате четвърт тон тяга. Така, поне се надяваме. Отиваме в залата да правим тяга. На 4 грама кофеин сме, сигурно 5-6, не знам, предсмъртна доза. Отиваме, слагаме 200 на лоста, 220, 240, 250, 250 се къса мазол, това е ясно, но важното е да ги издърпаме. Тъма възстановихме мазолчето. Време да се скъса пак. Днеска съм с чорапите за тяга, за точно 250 тяга. Ето ги, чакайте ги. Ето ги, коледните чорапи. Работата е много сериозна. Другото, което исках да ви кажа, обръснал съм се, така да не съм се обръснал, привел съм се във вид. Понеже миналите седмици, като тръгнах да дърпам тяга, навалям си, усещам, че ми тежи брадата, разбирате ли? Сега съм премахнал тези проблеми, ще дърпаме само нагоре, така че няма как да не излязат 250. Спираме с глупостите, които говоря, отиваме, ударим още 1-2 грама кофеин, нали, да стигнем високата доза, смъртната доза и отиваме да дърпаме 250 тяга, четвърт тон. Не съм дърпал четвърт тон от буквално от адски много време. И то без фитили. Максимум без фитили ми е бил 265, с фитили 280, като това на 1-2 кг по-малко от сега, но въпреки това приближаваме се към тягата, към постижението на тягата. Формата е окей, нали, има какво да се подобри, но по-скоро ще го подобрявам с времето. Няма сега конкретно да наблягам преди състезанието на подобрение на формата, защото никога не свършва добре, ако тръгнеш да променяш нещо 1-2 седмици, 1 месец преди състезанието. Така че оставам за сега с тази форма и ще разчитаме само на груба сила в момента. Така, отиваме да тренираме. Чао за сега! Така, включвам се с още един съвет към вас. Съветът ще е свързан с кофеина. Как да разберете, че кофеина ви е достатъчно и че кофеина ви е ударил точно преди тренировка? Трябва, като се качите в автомобила и като натиснете педала на газта, кръка трябва да ви трепери ето така. Все едно до момента сте били в залата и сте тренирали прасец. Шегата на страна, не е окей да смесвате азотен бустер, енергийна напитка, кафе и хапчета кофеин преди тренировка. Има някаква допустима граница. Да, трудно се превишава допустимата граница от кофеин, но въпреки това няма да имате никакви ползи, ако изпиете 5 кафета преди тренировка. Едно кафе ви е напълно достатъчно, 2 кафета за единични случаи, които имат страшна поносимост към кафе. Това е, не прекаляйте с кофеина и по време на тренировка ще се видим. Чао!
излязоха. И добре, че излязоха, защото ония ден клека не излезе. Добре, 2 на 1. Лежанката и тягата излязоха за периода, който бях определил, но клека не излезе. Въпреки това 205 са приемливи. Сега следва една седмица да лоуд. Леко започвам от по-ниски килограми и директно пик за състезанието. Там 2 седмици, 3 седмици дори може да го направя. Ще преценя в движение. Така че за сега това беше от мен. Мазола се скъса, разбира се, но не обръщайте внимание. До следващата тренировка ще зарасне най-вероятно. Дори и да не зарасне, следващата тяга ми е след 4 дни. Също така и лека. Може да правя с фитили, не е никакъв проблем. Тази тренировка наистина ме скапа, но успях да вдигна 4 тон. Много съм щастлив наистина. Не мога да го покажа, защото просто съм скапан. Така че ако ви е харесал клипа, лайк, шер, сабскрайб, може да коментирате отдолу, също така може да се абонирате тук някъде и тук може да видите как ме затиснаха 210 кг клек, така че отивайте да гледате и чао до следващата тренировка.